хора и добре дошли в новият ми канал Minecraft Boy Gaming. Това е новият ми канал и се абонирайте за него, ако не сте, и оставете един лайк на това видео. А ние днес ще си припомним Hello Neighbor Alpha 1. Нека да си я припомним. Ето я колата и да. Та направих си нов канал и вече може да гледате новите видеа. Това беше много интересна анимация. И доколкото помня, беше доста неудобничко. Нека да видим сега дали ще бъде така. Като гледам май като преди. В смисъл няма някаква разлика толкова. То няма разлика, защото аз съм взел същото. То ме стресна, бе. Ау. Съседа пак е като преди. Ужас. Оправете го. Fight neighbor is in your house. Аз не знам какво казах, но пък съм един тъп грешник. Айде де! Защо? Не ми казвай, че са добавили What the Айде де, дай ми да взема крowбара. Не! Прецакана работа. Не мога да оправя. Който ще с какво се занимавам, аз не мога да оправя. Който ще се занимава да се... доса. Не видям. Не ме виждаш. Не ме виждаш. Ти си слаб. Не ме виждаш. Надявам се. Не, той е там. Ако тръгна да ги махам, той ще ме хване. Айде сте да се гледа тъпата телевизия, бе. Добре, че играта я помня. Че ако не я помнех, ще стане доста зле. Ние сега си я припомняме. Хайде сте да си гледал телевизия, де. Ако сме му спра бушона, ще спре ли? Тъй като то си гледа, аз ще си тръгна. Чувам мазния телевизор там. А защо е нощ? Айде бе, ставай. Да припомняме си Алфа 1, за който не е разбрал. Припомняме си. Добре, какво гледаш половин час? Сте си я гледал? Няма ли как да му спра просто това електричество?
Не. Вероятно не. Оф. Ох, настръхнах. Хайде бе, ставай! Хора, половината време тече заради това. Знаете ли какво? Риски. Вау! Лошото е, че ми взима предметите. Това, сега осъзнавате ли го? Изгубен съм. На то прозорците, що са му такива прозрачни? Оф, няма значение, ме интересува какви съм. Какви да са му такива. Той живее на завеси. Така, накратко, тая игра се вика Hello Neighbor 1. Той там май ще ме види. Така, това вече го отключихме. Ей! Верно, че за тук ни трябваше инструмент, бе. Припомняме си играта, просто припомняме си малко от играта. Дали помните, аз миналия път в Minecraft Boy я минах за 2 епизода, а тук в новият Minecraft Boy Gaming май ще я мина за 1. Нямам представа, но той е бърз. Птичка като яре. Те ще успеем да минем играта, вау. И това е краят на Hello Neighbor. Просто чудесно. И то ни закопава в гроб и край. Хора, надявам се да ви е харесало видеото за новия ми канал. Ако е така, оставете един лайк и се абонирайте с камбанката. А от мен, бай-бай!